Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с предаването Рай или Ад, с мен Желяз Турлаков. Днешната среща ще протече по малко по-необичайен начин от обикновения в две рубрики, като ще стартираме с рубриката Крими. Защо с тази рубрика? В предната ни среща се докоснахме до темата за това колко е важно и колко съществена е превенцията по отношение на употребата на наркотични вещества. Естествено, когато говорим за превенция, има образователни мерки, за които ние всички се досещаме, но има и чисто мерки за сигурност, които трябва да гарантират това младите хора да нямат достъп до тези вещества. Говоря за, естествено, хората в най-ранна детска възраст, училищата и, разбира се, полицията като орган, която трябва да гарантира тази сигурност. В няколко поредни доклада на Европейския мониторингов център България, за съжаление, попада в графата на ранна употреба на психоактивни вещества, в това число алкохол, марихуана, синтетични наркотици. Днес направих интервю и се срещнах с директора на сектор наркотици към столичната дирекция на вътрешните работи, инспектор Петко Петков. Предлагам да го видим. Каква е ситуацията с наркоразпространението в София към този момент? Имам предвид видове дрога, има ли най-разпространена дрога? Има ли някаква промяна при употребата на вещества? Има. Има. Промяната е почти ежемесечна, бих казал. Това, което познаем като ренесансови наркотици, почти ги няма. Хероина почти изчезна от пазара, отишла е там, където хората с нисък социален статус, те са преди всичко ползвателите на хероин, той с много ниско качество замества с от кетамин, фентанил, най-различни субстанции използват. И синтетиката ли е най-разпространена? Да, за съжаление, марихуаната и синтетиката. Това са наркотиците, които бележат бум, и те бележат бум в световен мащаб. Ние не правим някаква разлика между европейски и българския пазар. Общо взето, наркотиците са характерни с самия етнос, но нашите тинейджери така много добре се справят с тези неща, актуални са. Това е поради невероятния интернет достъп, който имаме. Въобще това, което излезе, което се гледа в YouTube и така нататък. Това ме подсеща да ви задам следващия въпрос. Има ли промяна в начина на достъп от младите хора към наркотици? Имам предвид, има ли информация МВР за заловени дилъри, разбити групи? Има ли промяна в структурата и начина на разпространение? Нещо по-различно, казахте, интернет. Това ли е съвременният начин за поръчване вече? Аз ще цитирам господин Бакалов от Митницата, където те разбиха една група, която така беше доста иновативна, чрез криптирани сайтове, които са се разпространявали от уста на уста, младите хора са стигали до определени покупки на тъй наречените дизайнерски дроги, които за съжаление бележат. При организацията на разпространение на различни вещества има ли разлика коя група за какво вещество отговаря, или по-скоро една група отговаря за всички вещества? Както пазара навсякъде, групата може да продава абсолютно всичко, което искат, стига да могат да стигнат до това вещество, което искат да продават. А има ли МВР разбити такива групи или данни за такива? Да, всяка седмица. Нашия сектор всяка седмица ловим и дилъри, ниско, средно, високо ниво. Така че това ни е ежедневната работа, която е вършим. Има ли по-рискови квартали в сравнение с други емблематични места, заведения, по които? Не, това остана в 90-те години. Това, което беше някакви такива квартални фолклори, където бяха митове за хора, които са недосегаеми в определени квартали, мисля, че доста отдавна го няма. Един деликатен и важен въпрос, който искам да ви задам. Как МВР гарантира сигурността около училищата, разпространение евентуално в самите училища? Има данни все пак, че... Има данни, знаете, това е латентна престъпност. Значи аз би говорил за
нашата дейност, която е. Иначе МВР като основна дейност, приоритетна е разпространението, предотвратяването на разпространението на наркотици около училищата и в училищата. Това се работи на територия от районните управления, които имат своя ресурс, колеги от детска педагогическа стая. Ние ако има данни от самите училища, вие реагирате? Абсолютно. Значи, ние имаме от около 3 години имаме програма, която програма сме направили точно заради това. Тя е превенция. Прави се в училищата на този голям град. Хваща децата от 8 до 12 клас. Ще експериментираме и в 7 клас, защото има така една информация, че прага на употребяващи е паднал доста ниско, което аз лично не съм съгласен. Защото едва ли едно дете 5-6 клас знае точно за какво става въпрос. Може би са в риск и възраст, която експериментират. Да, но да, поне за мен тази възраст е от 7 клас нагоре. 5-6 клас още не са наясно за това. Те са чували, но за себе си не са обяснени. Там работят колеги, които имат специално образование, които са педагози и психолози. Това са и хората, които са в самите училища, това са педагогическите съветници, които работят на терен и най-добре могат да кажат как се дадат нещата в самото училище. Нашата програма е свързана с това, че изнасяме беседи с материали актуални към днешна дата за тези, които са актуалните неща, това, което би могло да се случи на децата при употреба, защото, за съжаление, новостите при наркотиците са адски агресивни. Тази връзка взаимодейства ли МВР с различни неправителствени организации, да, по линия на превенция? Да. Аз лично съм участвал поне в 7-8 такива срещи, които са свързани с неправителствени организации. Работиме с Националния център по наркомания. Там хората така могат да кажат, че са ни подали двете си ръце за всичките проблеми, които са свързани с наркотиците и това, което можем да направим заедно. Имаме програми, които ще ги правим в провинцията, т.е. нашия опит, който го имаме в София, ще го пренесем и в провинцията, защото децата дали в София, Варна, Бургас, Видин, те са едни и същи. Риска е еднакъв. Да. Казахте Национален център по наркомании и той се намира тук близо на Пиротска. Да. Което е емблематично място. Какво ви и мнението, но има ли някаква конкретна активност от МВР по отношение на разпространението на метадон? Защото това е публична тайна, че в така речените метадонови програми се и търгуват. Защото много от хората, които употребяват, да, това... продават и той стига на черния пазар. Да, това е програма, която се контролира от Министерството на здравето. Ние сме участвали в такива проверки съвместни, които са свързани с дейността на тези метадони. Има ли такива случаи? Има, да. Ние сме участвали миналото година, участвахме 4-5 такива проверки. А иначе самото разпространение между зависимите, това вече е латентна престъпност. Може да се иска... Примерно, аз ще ви кажа от моя опит, би било добре да се направи един информационен насип за всичките хора, които са на метадонови програми. Защото този човек, който е на метадонова програма в Пловдив и по една или друга причина попадне в София, не носи карта и документ за това, което е в него, той бива задържан. Метадон е синтетичен наркотик, който пада под ударите на закона. Според лекарите лекарство, но всъщност е наркотично вещество. Значи, което... това го регулира закона за наркотичните вещества. И малко по-деликатен въпрос. Как МВР превентира риска от корупция или връзка с организираната престъпност? Има ли данни за така в миналото? Знаете, навсякъде в медийното пространство постоянно се говори, къде е вярно, къде не, но за такава връзка, че организираните групи. Аз мисля, че в МВР има цяла дирекция, която е вътрешна сигурност, които хората имат доста добър ресор и ресурса, за да могат да се борят с това нещо. Имало ли такива случаи в миналото? Сигурно имало. Аз някаква конкретика не мога да цитирам, но самото отношение на хората към служителите на закона някой път е така малко пресилено. Самите наши действия се описат по какви начини невероятни.
но истината е някъде. Затова има такава дирекция, която установяват нещата. Те си имат своите начини и способи, за да стигнат до тази информация. И така, в едно лично качество да ви попитам, къде смятате, че е проблема? Това е образователен, социален, здравен проблем. Проблема с наркотици, въобще проблема с употреба или проблема с самото семейство? Както вие като човек? Значи аспектите са най-различни. Той проблем не е само в България, не е само в София. Той е глобален проблем, ти каза. Това целия свят има проблем с това нещо. Даже в Холандия, където има своите копи-шопове и човек мога да употреби марихуана, на гърба има един негър, който го продава това нещо. Да, защото вътре има някакви регламенти. Те, за тези неща мога да говорим страшно много. Значи проблема сме първо ние като родители, като хора, като общество и оттатък всичко съвкупно. Но проблемите ги имаме на много места. Казвам добър вечер на господин Стефан Ташев, журналист към Фок Нюз, човек с професионална лична позиция по темата. Чухте какво каза представителя на МВР? Какво е вашето мнение? Така ли стоят нещата или реалността е по-различна? Реалността е по-различна, защото се вижда всеки ден на улицата. Ако отидете на двореца на децата, защото махалата татърли, ще видите и сутрин, и вечер едни хора, които се търкалят по земята и по пейките, които току-що са си ударили дозата хероин. Това пред лятото става пред очите на деца, които играят там, от двореца на децата. Така че истината е малко по-различна, според мен. И не е само там. Вие споменахте Център за наркомании. До него на улица край църквата Стеникова, градинката е известна като градинката на наркомани. Там непрекъснато стоят много хора, които и се и дрогират, и се продават наркотици. Това е център на София. Това е латентна престъпност. Тоест, не знам какво значи точно този израз, но нали, някакси според думите на МВР, не само в това интервю, и според техните доклади, на практика, като че ли нещата са контролирани, то не е така. Къде е проблема тогава? Значи, първо, аз ще се справя този въпрос. Преди години, от началото на 90-те до някъде до 5-6 години, пазара се контролираше от едни играчи, от групировките SIG, VIS и техните отворки. Да. Сега, малко или много, пазара беше разбит. Някои от тези бяха осъдени. Групировки имам предприем на Златко Барет, наркогрупата за фирмата. Други групировки, някои ги убиха, като Клюна и други. И пазара стана малко хаотичен. Няма контрол върху... Появиха се шанаджи. Всякакви хора, да, появиха се шанаджи. И в момента не може да кажем, че има разделение, нали, на групировки. Тези държат кокаина, пък тези... А и самото потребление, както казаха от полицията, се променя много. От хероин вече към синтетични наркотици, които са лесно достъпни, по-ефтини и са достъпни за децата в дискотеките и в заведенията. Това е разликата. Си публична тайна и нещо, което аз съм заявявал от години, не само аз, но няма как да се случи наркоразпространение без участие на самата държава. Спира се. Как би могло, защото независимо от това, че групите са променени или са някакви други играчи, потреблението продължава, има търсене. Да, така, има търсене и то се вижда с просто около тази кампа, като отидете на тези места, които споменах, има и други пак в центъра, ще се види, че очевидно има наркомани и се използват наркотици. А за заведенията няма какво да коментираме. Помните зимата. Сега бяха арестувани една група в едно заведение, студентски град, голямо. Там намериха много наркотици. Да. Нали, очевидно е, че... Някак си много показна, като че ли беше тази акция. Да, като че ли беше показна, но твърди се, че и другите заведения наоколо са не по-малко активни на наркопазара, но беше ударено това. Сега полицията да каже, МВР. Но очевидно, ние сме си на балканския път на наркотрафика. Сега новия хит е, това и аз съм го описвал, че по-бедните мигранти, които искат да минат от тук и които нямат при да си платят, са задължавани да пренасят наркотици, за да могат да си изплатят. От кого се задължават? Ами от каналджиите. Не е тайна, че трафикантите на наркотици
и на цигари, на контрабандни цигари, се пренасочиха до някъде бизнеса и го пренасочи към трафика на хора, защото е по-изгоден, по-доходен, а и по-безопасен. Защото ако те хванат, признаваш се, според поразумение и те даде на такива последствия. Да, няма, защото все пак наркотици е по-сложно. Да. Но по този път продължават, по този път вървят и хората, така се вкарват тук и мигрантите и някои от тях вече имаше задържани хора с наркотици. Те не вкарват кой знае какви големи количества, но все пак и в влаковете с тях да ги намирах. Също имаше наркотици. Просто за да си изкупят, да си платят пътя, да се казва. И ние продължаваме сме си на балканския път, който си върви и си работи. Това изглежда някакси като много черен сценарий, някакси неизбежно е, безнадежно. Къде е държавата в крайна сметка в цялата добър тази... Добър въпрос. И аз си го задавал някакъв път този въпрос. Система. Пред една телевизия преди няколко месеца казах точно за тези места, които се продават наркотици, което е ужасно. Не може двореца на децата да е усеян отзад зад него с принцовки и това да не прави впечатление на никого. Това се намира на... Няма и 500 метра от полицейско управление. Тъй като въпросното място, за което вие говорите, да, то е емблематично, да, и от години има проблеми с него. И министър Бачваров да казва, това са спекулации и слухове. Не, не са спекулации, просто да ти вижда. То не е толкова трудно. Да не говоря, че аз живея там наблизо и в моя двор на кооперацията, когато живея, и там е пълно с принцовки. Не е много приятно да гледаш да се търкалят по стълбищата ти другирани хора в неадекватно състояние. Нещо, което така като аспект също говоря дълго време, в крайна сметка във въпросните доклади на Държавния департамент се споменава. Споменавате ни цифри ежегодно, 300 000 души, 300 000 души, употребяващи различни психоактивни вещества. Това е огромна цифра за България. Да, България, да. И това не са пенсионери, нали? Не, в никакъв случай. Но към всеки един от тези хора, ако добавим баща, майка, брат, сестра, нали ще си представите... Огромен социален проблем. Измеренията какви са и колко са големи. Тогава е въпрос на какво? На гражданско общество? На някакви законови мерки, на това полицията да се свърши работа. Защото полицията казва, добре, ние отиваме, ама те половината от тези хора казват, че се лекуват и ние не можем да ги закачим. Да. Нали, това е... И това е, но това е само едно от обяснението. Значи, основната работа на полицията е предотвратяване и разкриване на престъпления, все пак да подчертая предотвратяване. Тоест, полицията да има малко агентура, ако обича, и да знае кои са дилърите, кои са разпространителите, защото нали, хванеш един с 2-3 дози. Колко ще го отнесе и колко присъдъж отнесе? Нищо. Нали, въпросът е да се хване цялата верига, тази, която примерно да снабдява даден квартал или е взела надморщите в този квартал. И, примерно, както е до Мол София, там около 300 училища. Ако си спомнете, 2008 година, ако не ме лъжи паметта, декември, стреляха по един наркодилър. Да, при по Марто Лудия, точно когато отцата излезе от училище. Там, отзад блоковете, те са обърнани на... скривалища и на детските площадки крият наркотици. Нали разбирате, че това малко не е много нормално. Да не кажем, хич не е нормално. Така че и коите хората, так и знаят хората там, те се виждат едни и същи са там, които се мотаят, влизат, внасят, изнасят, нали, да нямат себе си много наркотици. Не, няма да открием топлото да го казвам това нещо. Полицията да бъде добре да си свърши работа. Със съжаление го казвам, но това нещо се повтаря през годините. Горе-долу същата ситуация беше и преди 5, и преди 10 години, и преди 15. За жалост, като че ли няма начин как да се промени това. Преди при големите убийства имаше обяснението. Беше ми той забърка в наркотрафик и до там. Добре, да, вие какво сте направили този човек? Примерно не само да не бъде убит, ами тези спорове с оръжие и с убийство, които се разрешаха, да речем, в наркотрафика, да се избегнат. За съжаление, така наречената организирана престъпност, като че ли в най-дълбок смисъл и най-подредена можем да говорим точно когато става въпрос за наркоразпространение. Там са най-стабилните престъпни групи, най-добре организираните, включително и такива с бели якички. Твърди се, че българската организирана престъпност въобще в този вид, който съществува, вече работи за косоварско-албанска мафия, която е доста по-жестока, по-страшна, както се казва. И те не се ли занимаваха и с трафик на жени? И с... Всичко. За към Западна Европа, но те са овладели горе-долу този канал, който минава през България за Западна Европа. И възможно ли е да има политическа протекция? Така е логично да си го помислим. Ами, след като лидера на Косово Шимтачи беше подозрен и подписан в разни доклади като бос на наркогрупа, така, ако не ме лъже паметта, да. Значи може и да има политически протекции. Този канал винаги е работил с политически протекции. Преди 10 ноември
държавата осигуряваше, и държавна сигурност осигуряваше достъпа. И произвеждаше също. Така, след което една част. Този канал беше приватизиран от частни лица. Но той продължава да съществува. Разбира се. И малко страничен въпрос, но да, пак в темата. Какво е вашето лично мнение, така актуална беше станала тази тема за така наречената легализация на трева, медицинска трева. Какво е вашето мнение? И като журналист, и като човек, разбира се. Въпросът е сложен, наистина. Въпросът е сложен. Ние сме малко видяла жалата, че под колата коня и дигаме краки ние, защото не знаем. Нали, в света, в Америка, дебатите са много ожесточени. Някои щати не разрешиха. В Европа други също не. Държави, да, някои други не. Въпросът е наистина сложен. Не мога да кажа твърдо да и твърдо не. Зависи медицински цели, но като си има преди, че тук корупцията е доста сериозна и в болници, и сред полицията. Няма система, която да гарантира кое е за лични цели, кое не е. Аз съм виждал, например, хора, много силно другирани в трамвай, който минава покрай центъра за наркомани, които дигат скандали на контролорите, като оставете, ние сме на метадон, не, нито плащаме билети, нито нищо. Тези хора са силно агресивни, неадекватни. Очевидно, сега са се другирали, как да кажа. Тези хора застрашават, според мен, първо себе си и след това и околните. Ако греша, поправете ме. В този смисъл, съгласен ли сте да има някаква... На времето беше въведена този термин за еднократна доза. Смятате ли, да, че трябва да има някакво определено количество, да, което да бъде позволено и допустимо, да, за хората? Да, това ще което... допълна и другата част на въпроса. Все пак за медицински цели доста хора страдат. Това наистина облегчава. Може би държавата трябва наистина да се вземе с един сериозен дебат по този въпрос. Се чуят нея на експерти, на лекари, на учени, на полицията, на всички социални работници, за да се вземе някакво решение. Но мисля, че ние не сме озрели още за това нещо. Ако си спомняте дебата точно като каза за тази еднократна доза, в един момент се оказа, че за еднократна доза трябва да отидеш в затвора. Доста родители тогава пропищяха, че децата им заловени, те са на улицата, дребни риби, отиват в затвора, пък едерите, наркотрафиканти не отиват в затвора. В предното предаване бях поканал прокурор от прокуратурата. С него разисквахме варианта за алтернатива, лечение вместо присъда. Нещо като практика, което се случва в света и смятаме, че и тук трябва да се случи. Уви, сме много далеч от подобно. Така е, да, но виждате, тук имаше опити да се правят наркокомуни, но там пък те на някои места завършиха трагично. Помните, имаше убийства на момчета. Всичко е специфично за държавата. Не можем да пренасяме този опит директно от чужди държави. Трябва просто да бъде адаптиран за нас. Да, разбира се. Поред българските условия. Аз мисля, че тук е подходящото място да спрем. Благодаря ви за това участие. И ние ще минем към следващата тема с следващия ни гост, който е човек, представител на програма, която се занимава с лечение и рехабилитация на зависимост или по-скоро с тази част от темата, която касае хората, които стават зависими, които употребяват. Разбира се, в тази тема ние във всяко едно предаване каним различни представители на различни програми. Днес съм поканил в студиото един психолог, Светослав Кирилов. Той е представител, психолог, терапевт в програма Солидарност. Ще прочета съвсем накратко какво представлява тази програма. Това е програма за рехабилитация на зависимости към наркотици, алкохол и хазарт. Тя е доброволна, в нея се влиза по желание и всеки е свободен да напусне по собствено решение. Оптималната продължителност на възстановителния процес е 12 месеца. Програма Солидарност е дневна терапевтична програма, създадена през 2003 година. Има сериозен опит в възстановяването и в терапиите на зависимости. И се надявам, че както за мен, така и за вас ще бъде интересен този разговор. Казвам здравей, добър вечер. Здравей. Чу какво каза предният гост. През погледа обаче на един психолог, работиш в програма за рехабилитация, какво е за теб зависимостта? Аз слушах разговора, не бих могъл да бъда, да се чувствам много сигурен по част от темите, за които се обсъждаха. Но ако трябва да говорим за зависимостта, аз се гледам от една друга гледна точка, когато хората вече са решили да променят живота си и да излязат от проблема с наркотиците или с зависимостта, защото ние работим и с хора с хазарт или хора с алкохол.
И от такава гледна точка, как да кажа, смисъл, проблема е сериозен, защото до голяма степен променя човешките животи и не само на човека, който употребява, на широк кръг от хора около него, на близки, роднини, приятели, ако трябва дори. От такава гледна точка проблема е доста сериозен в социален смисъл. Понеже и някакси за програмата, като стана дума, тя освен с рехабилитация се занимава и с други аспекти в тая област. Ние разширяваме малко по малко. Да, съвсем накратко. Да. Аз искам да кажа, че всъщност така тръгна програмата с идеята да отначало да се занимава основно с хора, които имат зависимост, които имат желание да се променят. През 2003-та, аз не съм бил участник тогава в програмата, но от 2006-та, откакто съм в Солидарност, някакси нещата тръгнаха и в други посоки, след като екипа натрупа повече опит. Си давахме сметка, че това не е достатъчно. Че трябва да обърнем внимание на хора, които все още не са решили да се лекуват, от една страна. Превентивно. От друга страна, на семействата, които имат досег с този проблем. И с помощта на един така добър проект, с помощта на Холандия, те отпуснах една добра сума пари, за да може да обучат екипа, да изградат технически една информационна линия, и на България заработи така наречената национална информационна линия за алкохола, наркотиците, алкохола и хазарта. Страхотно така постижение. Така че от 2008 година и тази линия вече е факт. За 2 години беше подкрепена от Холандия с идеята след това държавата, българската държава, да поеме и да продължи да управлява. И пое ли българската държава своята? Не, за съжаление. За съжаление не. Благодарение на така колегите от Холандия с тяхна помощ, благодарение на колегите от Белгия, защото ние сме все пак така пряко свързани с една терапевтична общност в Белгия, Тремполин, и хора, които са доброжелатели към България и се опитват да пазят това, което са направили тук, продължава да работи, продължава да помага, да информира най-вече хора, които са решили да се лекуват, успява да ги насочи навсякъде в страната, където има специалисти. Понеже започнахте с това, като че ли вашия фокус е в по-голяма степен към изваждането на човек от една зависимост, но все пак да ви питам като психолог, какво ги вкарва в зависимост поред вас? Аз няма да отговарям с обичайни клишета, които ги чуваме. Много родители гледат нашето предаване и би било интересно за тях да кажат. Наистина може да се каже, че случаите са индивидуални, но ако трябва да търсим нещо общо между хората, които имат зависимост, аз винаги съм разглеждал така, има една трудна възраст, стана дума в предишния разговор по отношение на превенцията и на училищата. Да, може би, факт, според мен наистина възрастта пада, продължава да пада. При нас идвали така хора, които първата данните, употреба е била на 12 години. Като смятах класа, 12 към години. Каква субстанция? Първа употреба. Имаше едно момиче, което беше на хероин, и първата употреба на хероин беше на 12 години, което за мен беше изненадващо. Помня го този случай, той беше отдавна, да, защото е изненадващо. Сега тревата мисля, че не е толкова необичайно в по-ранна възраст, да, поне така от разговор с клиентите, които идват в Солидарност, си даваме сметка, че първата употреба наистина може да бъде доста рано. Това е една възраст, когато хората все още не са готови да поемат... Това е критичната възраст. Mm-hmm. Възрастта на пубертета. Така е, да. Децата искат да са големи, искат да управляват живота си, искат да са смели и достатъчно автономни, но пък все още няма достатъчно доказателства за това. Моето търсене, когато търсим причините, естествено, това не решава проблема, само причините в никакъв случай, но някакси причината човек да стане зависим е там, като че оттам започва този проблем. Човек се адаптира през употребата, адаптира се през веществата, от една страна да се справя с някои трудности, от друга страна да се справя с собствените си емоции. Ролята на семейството обаче, семейните отношения, защото в една такава крехка възраст, в крайна сметка човек е зависим и от своето семейство. До каква степен семейството е част от изграждането на такъв проблем? Да, до голяма. Всъщност семейството е нещото, което би могло да помогне на детето в периода на отделянето и на тая криза. Израстването, начина по който се справя, начина по който се чувства сигурно и когато има трудни моменти в взаимодействието с реалността, семейството, родителите, от една страна със своето присъствие, със своя модел, от друга страна с връзката на доверие биха могли да помогнат.
Тоест, ако аз допускам, че ако има едни добри отношения в семейството и една добра връзка на доверие, каквито и конфликти, каквото и напрежение да се случва в този период, може би детето би могло, въпреки че експериментира с вещества, въпреки че те са близо до училището, да не се закачи, да намери друг вариант за адаптация, да намери друг вариант за порастване и за изграждане на себе си. Много семейства биха казали, да, но ние правим всичко за тях, работим, от сутрин до вечер ни няма вкъщи, нали, даваме живота си. В крайна сметка, ако няма сигурност и ако децата са така в риск в самата среда, защото средата е изключително важна. Дали това е достатъчно? Или нужно и училището? И... Средата, да. Но аз не мисля, че децата биха могли да бъдат поставени в среда, която... Това е част от реалността. Тази недобре, несигурна среда е част от реалността. За мен някакси тинейджерите е хубаво да развиват умения и да, най-вече да получават подкрепа емоционална и от друга страна да намират начин да се справят с тази реалност. Аз считам, че възрастните винаги ще бъдат една крачка по-назад в новите неща, които се случват. Но всяко поколение е изправено. И от такава гледна точка с това, което биха могли да помогнат е да имат добър модел те самите на справяне и добър модел на отношение с подрастващите. Кога един тинейджер или млад човек, който експериментира с вещества, става зависим обаче? Кога се минава тази граница? Това, което употребата стане част от живота му. Не звучи, да, звучи абстрактно, давам си сметка, че не е достатъчно ясен отговор. Тоест не може без това вещество. Не може без това вещество. Всички дейности се завъртат. Аз съм давал примери с много случаи от, така, от хората, които, с които общувам. Има моменти в живота, които, към които тинейджерите могат да се върнат и да си дадат сметка, че част от нагласите към веществото са изградени в определен момент. И те си спомнят, че когато са направили първия контакт с едно момиче, е трябвало да употребят алкохол. От една страна, това е момент, в който те си казват, алкохол ми помага да съм по-разговорлив, по-социално отворен. Това си е национално вярване, да ви кажа. Така, по принцип, да, това е част от нагласите. Смята, че да, алкохол... Това не прави всички хора все още зависими. Но в тази ситуация, когато има напрежение, когато има стрес, когато има тревожност, висока тревожност, може да пиене малко, за да се адаптираме по-добре. И да изгради такава... Да, такава нагласа към веществото. От една страна, аз ще разкажа един случай, който за мен някак си допълва този модел. От една страна си казваме, ето да ставам социално приемлив, по-адаптивен социално. От друга страна, тревожността вече не е толкова висока. Аз се чувствам малко по-добре след като съм употребил и започвам да изграждам една нова нагласа към употребата. Ако все пак момичето му отхвърли обаче... Какво става тогава? Тогава какво става? Тогава бих могъл да си кажа, абе, то не че аз не ставам, не че не съм готин, но може би бех пил на повече, отколкото трябва. Това е един допълнителен модел, в който съзнателно ние изграждаме нагласа към употребата. От друга страна, без много да си даваме сметка, получаваме една, метафорично казвам, една ваксина за тази висока тревожност, че ние все още не сме готови. Не ставаме, не сме харесани. Тоест, въпрос само на ниска самооценка ли е? В този случай това би могло да ни даде възможността да не преживяваме драмата на ниската си самооценка, да не се случи сценария, да избягаме. Този втори аспект, първо, той не е толкова ясно и не може толкова лесно да се работи, той е по-дълбок и от друга страна човек прави една допълнителна идентификация с зависимостта. И ако видим хора, които са много дълго в зависимостта, които са изживели живота си, така да се каже, и ги наблюдаваме отстрани, ще видим втората част много активно. Те биха могли да ни кажат, ако аз не бях зависим или ако не бях алкохолик или не бях наркоман, ще се случи нещо различно. Да, някакси като така един неосъществен план за себе си, но в същото време реалността е нещо различно. Болест ли е в такъв смисъл зависимостта? Някакво заучено поведение или социален контекст? Думата болест ни е малко объркваща в случая. Не, да, също, не бихме могли да кажем, че не е. Не бихме могли има да кажем. Аз ползвам, да, ползвам така стандартното поведенческо разстройство, което ни дава възможността да избягам от един конфликт. За мен конфликта в понятието за болест е, ако аз пътувам в трамвай и някой кихне до мен с грип, аз не правя избора дали ще бъда болен утре или не. Тоест просто не зависи от вас, да. При зависимостта има нещо, което е много важно и е най-вече от значение за хората, които влизат да се лекуват. Те трябва да си дадат сметка, че това да продължат в друга посока от зависимостта е въпрос на избор. Не е въпрос на болест, която не зависи от тях. Болестта
в този случай е нещо по-различно. Грипа ще протече по определен начин, независещо от до голяма степен от това какво правим. За съжаление, нали, общото мислене е, че бив зависим няма. По принцип, така традиционно хората смятат абсурдно, така. Нали, естествено, да, то е абсурдно и далече от реалността. Но по какъв начин реално се случва една промяна в солидарност? По какъв начин, какви видове терапия използвате? Как измервате реалната промяна в вашите клиенти? Ще бъде интересно малко повече от кухнята да ни кажете. Това, което искам да кажа за солидарност, модел на терапевтичната общност. В един много странен вариант, като отворена терапевтична общност, ние сме дневна програма, ползваме терапевтичния модел на общността, но хората си отиват при семействата, минават по улицата, разминават се с дилъра и въпреки това се научават да не употребяват. Това е различното. Да, по-труден е модела, по-труден от една затворена общност, наистина, но до голяма степен на това разчитаме. С годините свикнахме да работим по този начин. Много по-активно работим с семействата в този смисъл. Работиме не само с тях, но и с близките, включително с приятели. Широк кръг на хората, които подкрепят зависимия. За да може тая поведенческа промяна от една страна да се случи вътре в програмата, по модела на общността, от друга страна човек да бъде, да се адаптира след завършване на програмата, да живее автономно. До голяма степен разчитаме на това, че семейството ще го подкрепи в посоката на промяна и от друга страна няма да му пречи, защото... Случва ли се това реално? Да, случва. Реално, кое смисъл, случва ли се да му пречи или да му помага? И двете неща. И да, и вече се случва. Това ще да кажа, че отговорът е да и в двата случая, но е важно да ги кажем, че са два варианта. Да. Всъщност, като че ли семейството подкрепят много силно човек, когато тръгне да се променя, но в момента, в който го усетят автономен, като че ли си дават сметка, че някои от нещата не са самите те готови да ги приемат. Зависими към проблема. Тоест, разчитаме на тая промяна. Търсят отново болни, за да могат да си адаптират тяхното поведение. Да, адаптират тяхното поведение и по този начин възобновяват някои от факторите, които биха могли да върнат зависими обратно в симптома. А кое е по-трудно да работите с зависимите или с семейството? Различно е. В различните случаи. Че имаме категоричен отговор. С семейството определено е трудно, защото с тях нямаме толкова категорична договорка. Това ни спъва малко повече, но пък ако те са готови да работят, да сътрудничат. Това е преодолимо. С човек, който е влязъл в програмата, разбира се, ние имаме ясни договорки, ясен план, виждаме се всеки ден, общуваме много по-активно. Така че там е, може би, по-лесничко да се случват нещата. Искам да обърна нещо, да обърна внимание на още нещо за, по отношение на програмата, не свързано толкова с решаването на проблема. От години колегите искаха да отидем и на друго място в решаването на проблемите с зависимостите, да направим контакт с хората, които не са решили да се лекуват. И да ги подпомагаме по някакъв начин. Употребяващи, които не са взели такова решение, които... Това на терен ли го правите директно? Или? Не. Как? Имаме друг нов център. Той функционира от по-малко от година. Той е с изцяло социална услуга. Не говорим с тях по теми, касаещи промяната, психологически теми и така нататък. Те могат да дойдат да изперат дрехите си, да получат медицинска консултация, психиатрична консултация. Виждат такива програми в Западна Европа. Има такива програми. Да. Така че и това вече го има. И доста голям интерес има от страна на хора, които са най-вече хора, които са в метадонови програми. Те получават тази услуга. И все пак има ли някаква цел дългосрочна, може би, за тези, които желаят или които, дай Боже, се мотивират да направят крачка и към рехабилитация, към лечение? Или не е това целта? Не е просто това целта. Подпомагане на нивото, на което целта, са те? Не е това целта. Целта е изцяло социална подкрепа. Възможността тези хора, когато имат нужда от социален работник, от контакт с някоя институция, да получат подкрепа, помощ, дори да бъдат заведени на място. И да това се прави от програма Солидарност само към зависими или към психично болни или бездомници? На този етап е основно към зависими. Основно към зависими. Се върнем малко към темата за терапията. Как протича един ден терапевтичен в програма Солидарност? Какво се случва? Какви специалисти има? Какви групи или индивидуална работа? Как се случва цялото това нещо? Хората идват в 9 часа, пият кафе, така наречено периода на настройване в общност.
Събира се групата, влизат на сутрешно събиране, по обичайната практика, както се случва във всички терапевтични общности, да. Казват кой как е, споделят какво са правили вечерта, за да съдим, ако има някакви високорискови ситуации извън програмата. Правят някакви игри, които биха могли да им помогнат да са в по-добро настроение, по-добър тонус, да се подготвят за загрявка. Да. След което си влизат в режима, подготвят обяда, подготвят заготовките, най-вероятно те се грижат за обяда, след което влизат на терапевтична група. Как изглежда различните... една терапевтична група? Ами, всеки ден имаме различни фокус групи. Всъщност понеделник правят оценка на почивните дни, защото събота и неделя са си вкъщи, обсъждат какви високорискови ситуации имат, как се справили, как се общували с семейството, с близки роднини. Как казвате високорискови ситуации, това може би няма да бъде разврал. Да, високорискова ситуация. Какво значи високорискова ситуация? Да, например, да срещне човек, с който употребявал заедно. Това е високорискова ситуация. Високорискова ситуация да се скара с родителите. Също, нещо, което може да го подтикне към употреба. Не би могло да породи желание за употреба в него. Вторник групата е все още навън. Фокус вън, след събота и неделя. Обикновено хората в центъра обсъждат как е протекла събота и неделя. Имат ли трудности? Биха могли да си поставят някакви теми, които са свързани с трудни отношения в семейството. И работят в група. Дават си обратни връзки. И така, до голяма степен така, все пак аз като човек, който се работи с зависими, на това, което чувам, основният фокус и акцент е върху самата личност на зависимия, така наречения зависим. Нужна ли все пак мотивация, желание за промяна, защото тук като че ли, нали, това е основното. Ако човек не желае, ако няма такава мотивация, да, групата може да повлияе, но все пак... Мотивацията е изключително важно нещо. Хората обикновено влизат не с достатъчно добро ниво на мотивация. Да. Обикновено колегите, които работят, или аз, когато съм правим преценка на мотивацията, се опитваме да мотивираме достатъчно човек, за да може да влезе в добър терапевтичен процес. Да. След което, както стана дума, периода не е месец-два. Мотивацията понякога е висок, след това пада, хората са сутрудни. Да. Сама по себе си хората минават през кризи в програмата. Тогава мотивацията е изключително важна да е на добро ниво. Готвят се за напускане, след това някои напускат, някои остават, продължават напред. Мотивацията не е константна, не е нещо, което е променлива, но е изключително важно, за да може човек да продължи. Това е част от терапевтичния процес, за да се сдържи едно добро ниво на мотивация. Което би могло да даде един случай, да направи един случай успешен. Събота и неделя, хората са си в домовете, те се прибират, общо взето всеки ден, но събота и неделя не остават за по-дълъг период. Тези високорискови ситуации, тези понякога случайни срещи с хора от тяхното минало или дилъри, или както казвате, хора, които са във висок риск, как реагирате? Как се отреагира на такава ситуация? Има ли, предполагам, има случаи, в които хората не издържат? Да, правят сривове. Да. Правят сривове, след това се чувстват виновни, сигурно. Точно, нали? Точно. Но как... Това, което на какво правим... ги учите тогава? Едно от нещата, които е важно да кажем за една отворена програма, ние много разчитаме на тестове. Това е договорено с клиентите. Да. Така че, за да гарантираме ремисията, правиме тестове два пъти в седмицата, понеделник и петък задължително. Най-вече на хората, които са нови в програмата, които са по-уязвими от високорисковите ситуации. Точно така. Това до голяма степен ни дава възможност да от една страна да ги подкрепим тях в избора, когато правят избор на улицата, дали да употребят или не, знайки, че утре другия ден тестовете може да бъдат положителни, те ще трябва да поемат отговорност пред група, пред останалите. Форма на някакъв контрол. Какво правим с тях? Да, има стрелове. Обикновено това са хората, които са нови в програмата, които са по-близко до употребата. Имаме група за превенция на рецидив. До голяма степен хората се учат да се справят с как да управляват желанието за употреба. Да намерят поведенчески модели, как които... Как се управлява желанието? Да, аз ползвам този термин, малко е сложно да се каже. Индивидуално е, съвсем индивидуално. Съвсем аз много често казвам, нарочно използвам този термин
да го управляват желанието, а не да го контролират, защото това много често... Много смислено, да. Обикновено чувам от зависимите, аз успях да се контролирам, успях да контролирам желанието. Това е доста, как да кажем, рискова терминология. Тя има друг смисъл, друго съдържание от психологическа гледна точка. За мен е много важно зависимите да се научат да осъзнават, да приемат, да не се плашат и да не спадат в ужас, когато усетят, че имат желание за употреба. Да го приемат, просто че го имат и че ще това изненадващо понякога желание ще ги... Може ли да бъде управлявано от хората? Може, да, може. Сега няма да говорим за конкретните методи, но най-важно човек да открие своите поведенчески модели, които биха могли да го накарат да излезе от него. Когато казвам управлява, аз не казвам да управлява контролирано употребата си. Нямам това предвид. Имам предвид, че желанието е една енергия, която тя би могла да бъде насочвана в друга посока. Други дейности. Обикновено ползвам, да, точно така. Да си представим, че една кола се движи по пътя. Ние не винаги контролираме колата. Ние управляваме колата, защото в много от случаите се възползваме от енергията на двигател. Не бихме могли да контролираме буталата на двигателя. Не бихме могли да... Всъщност е така. Да, точно така. По този начин се опитвам да я обясня, че желанието ще идва при тях, но те трябва да правят нещо с него. Биха могли да го използват за нещо хубаво. Биха могли да спортуват, биха могли да... Сега си представям някой зависим така, как ви слуша и си казвам, това е много сложно да управлявам, да контролирам. Това не е лесен метод, може би от гледна точка на така един зависим, който не е преустановявал години наред употребата, но има ли етапи или време, след което можем да кажем, че един човек е стабилен, това желание редуцира, то намалява и кога всъщност казваме терапията беше успешна за него, нали? Той е добре. Има ли такъв момент? Да, естествено, че има. Някакси мисленето за проблема е така, човек влиза с висока мотивация, отделя се от негативния опит на употребата, защото обикновено човек, когато е мотивиран да се лекува, той е натрупал много негативен опит и в момента не му се употребява. Повече иска, да се откаже от употребата. Да. В началото е мотивиран, защото почва да се чувства добре, докато не употребява. В началото, в най-ранна фаза. И тогава все още е лесно. Казва си, окей, сега се чувствам добре, вече един месец не съм взимал. Здравословно започва да се уврявам. Да, и това го има, наистина. Но по някакъв начин той открива позитивите. Ако не натрупа достатъчно удоволствие от това да не употребява, да не се надруса отново, най-вероятно ще се върне пак в употреба. До голяма степен това е ресурс. Новото умение е човек да се адаптира, да може да се научи да управлява бюджет, да знае, че сега вече може да управлява живота си, че може да отиде на почивка, че може да избере къде да отиде, че би могъл да избере работа, а след време да очаква още по-добра работа. Зависимия се идентифицира с проблема, след време се идентифицира с това, че се рехабилитира и в един момент се идентифицира с нещо съвсем просто човешко, житейско, както всички останали хора. Колко време е нужно за това? Процесът е индивидуално. Да, опитваме се за около една година да стигнем до там, че излизайки след програмата, за да продължи да бере плодовете на това, че не употребява. Някак си така аз виждам проблема, казвам по най-простия начин. Не е толкова просто, за съжаление. Никакъв случай, това е сложен процес така. Обикновено този импулс, нещата да се случат бързо тук и сега. Сега бързо да се справя с негативната емоция, бързо да си взема парите, бързо да съм вече успешен. Едно от нещата, които... Казахте, че това е метод, опит, който така е инспириран от чужди програми. Едно към едно ли е принесен в България или има неща, които сте привнесли вие и е модифицирана, адаптирана програмата по малко по-различен начин? До голяма степен ние постоянно се адаптираме. За мен беше изключително трудно работата с смесената група и хората, които са с алкохол, защото не можехме добре да ги тестваме, дрегера не върши работа. В много малки неща търсиме всичко, което не работи, веднага го адаптираме. Опитваме се по най-добрия начин да се справяме с трудностите. Те постоянно излизат нови. Ние постоянно се учим от опита си. Да, контактуваме с колеги, имаме супервизори, които са от Холандия, но те също не са подготвени за нашата култура, за нашите особености. Заедно търсим решенията, пробваме ги, когато работят, когато не работят, търсим други и така нататък. Нямаме готов опит, но модел на терапевтичната общност е нещо, което наистина е доста важно. От друга страна, когнитивно-поведенческата терапия и така нататък. Много са нещата, които бихме могли да интегрираме вече. Специфични терапевтични подходи. Какво ви е като цяло мнението, все пак така,
психиатрията налага един възглед, говоря за традиционната линия в психиатрията, налага един възглед, че общо взето това е едно нелечимо заболяване, което независимо от всички усилия рецидивира в един етап и можем само да поддържаме един вид... Аз не мога да се съглася с това нещо. От 10 години съм в работя с зависими хора. Подобен подход не помага по никакъв начин на хората за промяна. Напротив, до голяма степен ние разчитаме... Безнадежно, да. Всичко, да. По някой път самите зависими вярват в това. И това им пречи. Защото когато пътя е дълъг и когато става трудно, една такава идея е крайно обезсърчаваща. Всъщност в тези абсолютно моменти така, едно такова вярване доста пречи, бих казал. Ако много хора от обкръжаваща среда имат подобно вярване, също не бихме могли да... Аз не го приемам. И не го приемам най-вече не заради това, че то не помага, а поради простата причина, че не е вярно. Съгласен съм, че не е вярно. На мен ми пишат хора, за които съм забравил, че са минали лечения. Не съм ги забравил като хора, но в бързината и с това, че идват нови случаи, че работиме с нови хора. Техният живот продължава. Те са проследявани 2 години след завършването и по някакъв начин сме изгубили контакт с тях. Те ме откриват, пишат ми по скайп или по казват ми какво се случи. Някои от тях са родители. Някои от тях имат спомени. Те са били на по, да речеме там, 25-6 да. Години. Миналата година получих, но все още го помня много ясно, защото така много ме докосна емоционално. Едно момиче, което беше в програмата и ме цитирала. Сега станах майка и си спомням някои от нещата, които сме говорили в еди коя си група. Тогава не го разбирах, но сега разбирам с няколко благодарности. Това е ситуация, в която няма как да не приема. Това е наградата за вас като психолог и като терапевт, разбира се. И такъв въпрос за финал. Лично на вас, откъде е интерес към тази сфера, към тази тема? Трудна е тази тема. Аз съм говорил с много терапевти, с много психолози, с много лекари. Повечето от тях казват, абе, не ми се занимава. Това са едни тежки случаи, безнадежни. Защо? Да, имало е трудни моменти при мен, при всички хора, при всички колеги по някой път, когато нещата пък не се случат по добрия начин, а пък са хвърлени много усилия, много труд, обезкуражаващи се тега. Да, човек си казва. Положителните обратни връзки ни оставят в професията. Не мога да кажа, че имах план да работя с зависими. Напротив, исках клинична работа, завърших университета, започнах да работя клинично. Много силно предизвикателство. Аз обичам предизвикателствата и това е наистина истинско професионално предизвикателство. Предпочитам да има нещо трудно в професията, защото иначе не знам, може би затова сме си избрали тая професия. Не мога да го обясня, но ми харесва именно заради това. Хората влизат по един път, по един начин в програмата и излежат по съвсем различен начин в края на програмата. И това е изключително награда за усилията. Благодаря за това ваше участие. Уважаеми зрители, чувате, не е лесен път за излизане от една зависимост през погледа на един терапевт, на един психолог. Който познава в детайли така, процесите в човешката душа. Естествено, по-лесният път е човек да не стига до там. Не е нужно да стигнеш до там, за да разбереш, че това е нещо неприятно, нещо лошо, нещо трудно. Аз ви благодаря за тази среща, за тази вечер. Пожелавам ви приятна вечер и горе сърцата. До следващия път.